казваш, идва в основа Твоето божествено слово, Татко Небес, което казваш, ако двама се съберат в Твоето име, Ти, Господи, си помежду нас. Боже, не само Ти си помежду нас, Господи, и Ти чуваш нашите молитви, Боже. И Ти бързаш, Господи, да отговаряш, и Ти бързаш, Господи, да изпълниш Твоето слово. Когато Ти казвам, Господи, тази вечер ще бързаш да изпълниш Твоето слово, това означава, че, Господи, човек може да каже, може да обещае, но има такъв момент, който може да забрави, да отмине и най-неприятното, което му бъде да стане така и да излъже. На тази вечер, когато ние викаме към Тебе, сме пред Тебе. Халелуя, Боже, вели се. Да ти припомним, да ти кажем, че Ти не си човек да водиш. Ти не си човек да се отмяташ от Твоите думи. Да, Господи Боже. Слава Ти, Господи Боже, слава Ти, Господи Боже. Халелуя, Боже. Но Ти си Господ, който си държи за думите си. Ти си Бог, който държи за думите си и Ти казваш, че нито в Твоето обещание няма да бъде попаднато. Да, Боже. Не искай, Господи, сега, умоляваме Те, Боже, да ставиш ги пред престол и Те умоляваме, покажи милост, Господи. Халелуя, Боже, вели се. Покажи милост, Господи, към нас. Разпусти Твоята десница, Господи. Тази десница, Господи, която беше прободена заради нас. Не я служи върху нас, Господи, и ни благослови, Боже, и излее и духа си, Господи, върху нас. Защото това са Твоите обещания, които Ти казваш в последно време, ще излива духа си върху всяка на твар. Чудеса и знамения ще последват по вярваните. Господи, ние Ти благодарим за Твоите чудеса и знамения, Господи, които ние ще видим, Татко Небесни. Защо, Господи? Защото Ти всичко си изработил на кръста. И сега не виждаш като нови съзнания пред Тебе. И сега не виждаш като праведни, Господи, пред Тебе. И нека тази вечер, Господи, да докосне Твоето сърце. Чрез нашите молитви, Господи, Святи Боже, и да направиш чудото, Господи, към всеки един. Господи, Ти ни приказваш тази вечер и казваш, елата всички отрудени и обременени. И аз ще ви успокоя. И аз ще дам моето време и ние идваме пред Тебе, Татко Небесни. Да, Господи Боже. Ти си Господ, който може да освободи всеки един човек. Ти си Господ, който може да пречупи всяки един грях. Ти си Господ, който може да изцеляваш, и си Бог, който може да възстановяваш. Отново, Господи, да си спомняме за Твоите думи, които да кажем. И вярваме и знаем, че Ти казваш на нас, има ли нещо невъзможно за мене? Да, Господи Боже. И там вече, Господи, Ти казваме, Господи, Исус е наш, няма нищо невъзможно за Тебе. Но нека нашата молитва, Господи, да бъде съвърна със Своята воля. И Ти казваш, ако молитвата е съвърна със Своята воля, Ти ще дадеш, Господи. Да, Господи Боже. Господи, ние хлопаме, ние чукаме и дори да се получим до днеския 6 час, ние Ти казваме тази вечер, ние ще бъдем настоятелни. Ние ще продължаваме да хлопаме. Ние ще продължаваме да чукаме. Докато, Господи, ни се покажеш. Докато, Господи, не направиш чудото, Боже. Благодаря Ти, че сме Те познали. Благослови всеки един дом, Господи. Благословям домът, езика на нашия пастор и започвам, Господи, плана от неговия дом. Ето, Господи, ние сега го благославяме. Ето, Господи, ние го почитаме. Ето сега тази вечер, Господи, ние си ще полагаме ръце върху него
на Исус Боже, молите Господи. и кръвта на Исус, Молите Господи, Боже. всяко обвинение, всеки един проблем, всяка една немощ, всяко страдание да изчезне в името на Исус Христос, за да може Той да бъде освободен, да бъде благословен, да бъде пълноценен здрав в дух, душа и тяло. Така че, Господи, тези Негови крака, Господи, да още много дълги години да благовества благовестието за Тебе. Благославяме го, Господи, в името на Исус. И вярваме и знаем, че когато Ти докоснеш, Ти вършиш съвършено и се благословение. Предоставяме го, Боже, в Твоята ръка. Благославям домът на брат Николай. Боже, Ти си Бог сърцеведен, Ти знаеш какво има нужда. Моля Ти, Господи, нека Твоята милост, Боже, Твоята любов, Татко Небес, да докосне тази негова нужда, този негов проблем в семейството му, Боже. Покажи, Господи, чудото, Боже. Дай им, Господи, да Ти служат с дух и истина. Моля Ти, Господи, за семейството на брат Васил. Господи, благославя неговото семейство, Татко Небесни. Ти знаеш, Господи, техната болка, Ти знаеш и техната немощ. Но, Господи, Ти не оставаш безразличен, Ти поглеждаш живота ни. Ти не викаме към Тебе, Господи, не търсим Тебе, Господи, не чакаме Тебе, Боже. И казваме, Господи, ела и ми помогни, предаваме тази нужда в Твоите ръце. И очакваме, Господи, Ти да се намесиш и да дадеш пълната победа. Така е за сестра Светла, така е за сестра Лора, така е за сестра Пенка, така е за другите сега, които не могат да се сетят, Господи. Боже, ние ги благославяме и вярваме и знаем, че Твоята божествена воля тази вечер, Господи, тя ще докосне и ще извърши нужното и потребното за всеки един. Моля Ти, Боже, оставяме се сега в Твоите ръце. Благослови тази вечер, Господи, Словото си. Говори чрез пастора, Боже. Моля Ти, нека Ти, Господи, да ни говори чрез него, а на нас широко отвори, казваме в много сърцата ни, за да приемем, Господи, Твоите вечни думи. Твоите думи са дух и живот. Затова, Господи, когато ние размишляваме, когато, Боже, ние се получаваме, защото, Господи, ние искаме всеки ден нашият духовен човек, духът вътре, Господи, да израсва. Затова, Боже, помогни ни, Господи, да имаме това общение с Тебе, да четем Твоето Слово, да Те хвалим и величаем, да разсъждаваме върху Твоето Слово и така да израстваме в Тебе. Боже, благослови ни сега, Боже, и нека Твоето благословение, Твоето помазание, Господи, и Твоята сила, Боже, защото Твоите думи са сила, Господи, те са живот, Господи. И когато тази вечер, пастор, когато Твоят слуга, когато Твоят работник, тази вечер Ти му потребиш, Господи, нека тези думи да влязат вътре в нас, да носят живот вътре в нас и да носят сила, Господи. Защото, Господи, единствено, чрез силата на Святия Божия Дух, Господи, Ти си употребил Твоите пророци да напишат Божието Слово. Ти стана Словото, Господи. Така че, когато се храним с вечния хляб, който идва от небето, то, Господи, ще носи здраве за костите ни и здраве за снагата ни, защото така казва Словото ни приемаме. В името на Исус сега, Господи, благослови ни и нека Твоят мир да бъде с нас. Оставяме се, Боже, в Твоите ръце и отново казваме, просим Твоята воля. В името на Исус. Амин и амин. Амин, амин, амин. Амин. Слава на Бога. Амин. Амин. Спрете микрофоните, ако ще. Слава на Бога. Слава на Бога. Спрете микрофоните. Днеска темата ми ще бъде върху Божие Слово от Стария, от Новия Завет. Темата се казва Бог е един и пътят към Бога е един. Това е много важно, ще кажа, защото живеем времена, където виждаме много религии, много учения. Всеки парадира, че той вярва в истинския Бог. Има толкова много неща, в които стават политика на земята. И хората понякога се чуят наистина кой е истинския Бог, в кого да вярват. Но Библията, Бог казва в Второзаконие, казва така: слушай, Израилю, Йehova, нашия Бог е един
Господ. И наистина това е важно. В този свят, сега, ако видите колко много религии има, искам да ви кажа, че има само един Бог. Но не всяка религия, не всяко учение води към Бога. Разбирате ме? Има милиони вярващи по на земята. Всеки вяра по своя начин на своите богове, но има един истински Бог. И пътя към Него е само чрез Господ Исус Христос. Самият Исус Христос казва Словото Божие: аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мен. Когато говорим, че Бог е един, трябва да знаем, че Божието единство това е Бог Отец, Господ Христос и Святия Божий Дух. Бог е триединен. Сега няма как в нашите умове, които са ограничени, да разберем това триединство. Ние го приемем с вяра. Бог Отец, Господ Христос и Святият Божий Дух. Сега, има много религии, много учения, които объркат хората. И сега на фона на тези милиони религии има само един път към небето. Само един път. И вижте сега, в Словото Божие Бог ясно говори, че пътя към Него е само чрез Христос. И наистина някой ще каже: може ли всеки един човек да се добере до Бога, да дойде при Бога? Може, да. Всеки един човек няма че къде живее, няма че в коя страна, в коя година е роден и така. Това няма никакво значение. Единственото значение какво ще направи, когато чуе благата вест за Господа. Какво ще направи? Чрез тази блага вест за Христос имаме достъп до небето. Значи кажеш: Боже, аз идвам в името на Исус Христос и в него момент небето се отваря за тебе. Бог те слуша, Бог те вижда и Бог чува твоите молитви. И Словото Божие казва така, Ефесяни 2:18, защото чрез него, чрез Христос, и едните и другите, значи и евреи, и езичници имат своя достъп до Отца в един Дух. Виждаме, Бог Отец, чрез Святия Дух, чрез Христос отиваме при Бога. И трябва да кажа, че имайте вяра в Бога. Знаете, че винаги, когато говорите на Бога, чрез Христос, Бог го чува. И това е истинската, това е вярната религия. Всички други религии са суетни, трябва да кажем. И сега дават индийски богове, дават някакви други богове. Всеки има право да вярва, който си иска. Разберете ме, пътя към небето, към вечността е само чрез вяра в Господ Исус Христос. В Исаия 46 глава. Исаия 46 глава. Това са думи на нашия Бог. Казва така: помнете предишни неща от древността. Защото аз съм Бог и няма друг. Аз съм Бог и няма подобен на мене. Няма друг. От началото аз извявам края, от древните времена не станете още неща. Аз казвам и намерението ми ще устоим и ще държа всичко, което ми е угодно. Бог е суверенен. Бог е този, който е правил всичко видимо и невидимо. Няма други богове. Но за жалост дявола се обява на хората и им каже: има и други учения. Тя ви каже, че в момента в света има над милион религии. На фона на този над милион религии има само един истински Бог. И има един Спасител. Това е нашия Господ Исус Христос. Исаия 40:11 казва така: аз съм Господ и освен мене няма Спасител. Няма освен мене. Аз възвестих, аз спасих, аз показах. Слава да бъде Господ. Ние ще виждаме, че Словото Божие Бог ясно говори, що е този, който наистина създаде всичко. Той е единственият Бог и той е този, който дава алтернатива за хората. И сега, днес искам така малко да внимам върху това. Точно хората, идвайки при Бога, разбира, че имат нужда да бъдат едно с Него. Едно с Него. Това ще кажа, защо някои хора казват: той Бог далече, цар високо, едва не караме така. Не така. В Исаия 55 казва така: Бог обитава на високо и свято място, но още там, където има съкрушено сърце и разкаян дух. Значи Бог е навсякъде. Той е на високо свято място. Бог обитава вечността. Значи Бог иде при човека, който е съкрушен духом, който се покайва, който го приема. И Бог, идейки при нас, прави в нас ново създание. Нещо ново. И ако тази плът, която тя старее, тя заминава, тлее, духа в тебе, душата в тебе, те са вечни, отиват при Бога. Слава да бъде Господа. Не трябва да се обесърчаваме. И вижте сега, ще говорим относно колко е важно да бъдем едно с Бога. В 1 Коринтияни 6:20 казва така, защото това е важно, разберете ме. Това са неща, които те не се срещат с чувствата, те просто се разбират и се приемат с вяра. Някой ще е: как аз и Бог сме едно? Ти се виждаш себе си понякога недостоен, понякога виждаш, че падаш, ставаш, понякога може би се грешаваш, волно и неволно, и кажеш как Бог сме едно. Аз ще как сме едно с Бога, се вече Словото казва сега. Словото казва така. Коринтияни 6:17.
на който се съединява с Господа, е един дух с Него. Интересното е, Бог е дух. Идайки при Бога, че вяра в Него, ставаме един дух с Него, ставаме едно с Него. И следствие от това е какво става? Йоанн 20 казва така, а на ония, които го приеха, Бог даде право да се нарекат, какво каза, Божи чада. Слава до Неговостта. Това са неща, които Бог ги заявява открито. Той не крие нищо ти казвам. В Колосяни 3 казва така, понеже умряхте този свят, животът е скрит с Христа в Бога. Значи, твой живот, мой живот са на сигурно място там, в Бога. Ако Бог дава всякъде, Бог не се да обитава именно там, където има Негови деца. И сега, тук в Словото Божие, в 11 глава, Исус се моли за църквата, за апостолите, за учениците и за нас всички, които вярваме в Него. И той казва така, и не само за тях се моля, но и за уния, които биха повярвали в мене чрез тяхното учение. И за какво се моли сега? За да бъдат всички едно. Както ти, Отче, си в мене, и аз в тебе, тъй те да бъдат в нас, за да повярват, че светът, че ти си ме пратил. Виждаме, че Бог Исус е едно. Исус казва в Словото Божие, аз светът едно сме. Сега, Словото Божие казва, че и ние, когато приемем Бога, ние ставим едно с Него. Обаче, тук говори за единство, да бъдем едно с Него, но да бъдем единство и в тялото Христово, и в църквата като цяло. Така че няма индивидуално християнство. Никой не може да каже, аз сега ще си вярвам Бога, ще се моля, ще си бъда така с Бога добре. Не ми трябва никой. Не става така. Ще кажа защо. Словото Божие казва, че ние сме едно Христово тяло. И всеки един в това Христово тяло има част и някаква част в тялото Христово. Така, вземете една машина. Всяка една машина, колкото е малка, има там части. Която част да е най-малка, поне малка част може да завърти цялото колело. Всеки един християн е ценен в Божиите очи и в църквата Христово. Така че е важно да живеем, да служим и да ходим в единство. А това, което смазва цялата машина, това е любовта. Чрез Божията любов. И това църквата трябва да ходи именно в тази Божия любов. И каза така, и славата, която ти ми дарим, аз се дадох на тях, за да бъдат едно, както ние сме в едно. Аз с тях и ти в мене, да бъдат съвършени в единство, за да познаеш света, че си ме пратил и да си развивал тях, както се развивал мен. Виждам, че следствието от това единство е, че света ще познае, че нещо става тук. Тези хора не са роднина по плът, а си помагат, а се обичат, грижат се един с друг, интересуват се друг. Значи виждам, че самият живот на Христовата църква трябва да показва Христос на земята. Разберете ме. Христос няма се взема отново преди хиляди, както да прави слези, проповяда Божия. Той ще вземе църквата си. Църквата в момента има това служение да показва Христос реално на този свят. Чрез живота си, чрез обходата, чрез словото, чрез поведенията, чрез това, което вършим. И най-вече единство в тялото Христово. Ако църквата няма единство, какво ще прави на хората? Ще кажат, всеки там е нека земя там, те се карат по цял ден. Какво става? Това християнство не. Християните трябва да ходят с любов един към друг. С любов към Бога, с любов към вярващи, а Библията казва да не казват да обичаме и невярващи. Това още повече. Това става чрез Бога, разбира се. Сега, в света в момента говорят за обединяване на религиите. Искат да бъдат обща религия. Така се говори. Едва не това е много хубаво. Всички събират с всички разпределя, правят снимки и всеки и казват, това е много хубаво. Аз ще ви кажа, погледнете сега, ако зад християнство стои Бог, ако зад другите религии стои дявола, какво общо има Бог с дявола, кажете ми? Кого да прегърна? Кого да прегърна да снем? Разбирате ли? Така че ние трябва да знаем, че истината трябва да се говори на хората, да могат да има покаяние. Понякога толерантността, за която говорим, може наистина нямаме против. Нека всеки си вярва, но ние вярваме в един жив Бог. И той е който спасява. Няма друг Бог. Така че, Божие Слово ни говори, че единството с Бога е важно. Защо е важно? Защото представете си, ако един човек повярва в Бога, идва при Бога, а също време живее живот си в грех в този свят, и едва не си как е църквата, следва как е в този свят. Кажете ми тогава този човек какъв християнин е, на къде върви и къде ще отиде ден. В Матея 6:24 Словото Божие казва, никой човек не може да дава господаря. И днес ще обикне, други ще намрази. И човек не може да бъде едно с Бога, а едно с Сатана. И с двамата война. Няма как да се нещо. Трябва да избере с колко иска да бъде, с колко иска да прикара вечността. И това е много на сега. И сега ще говорим малко за единство в тялото Христово. Това е важно да разберем сега. Ефесяни 4 глава, от 1 до 6, апостол Павел казва така, говори за това единство.
той не мисля, макар че единството става от Бога към нас, но се иска и ние, чрез живота си, да покажем, ние искаме да бъдем едно с Господа. Словото Божие казва така. И тъй, затворник за Господа, апостол Павел е в затвора и казва така: моля да се обходите достойно за знанието, което бяхте призвани. Със съвършено смирение, кротост, дълготърпение, като се претърпявате един друг с любов и се старайте в въпросата на мира да опазите единството на духа. Има едно тяло, вижте, понете, едно тяло, един дух, както и бяхте призвани към една надежда на призванието, един Господ, една вера, едно кръщение, един Бог и Отец на всички, който е на всичко, че всички във всичко. Виждаме, че говори едно. Сега, и наистина, сега искам да направим малко хронология на събитията. Как става това единство? Сега всички ние сме били в този свят. Всеки от нас е бил в този свят. И било време, когато и чул благата вест и да при Бога. Какво става? В Матея 11 глава Исус казва: дойдете при мен всички вие, които сте оттрудили от мене, и аз ще успокоя. Това е обещание. Той кани всички. И сега някой ще каже: аз не съм достоен да бъда Божие в царство. Аз не съм добър. Аз съм грешен. Много пъсвам от такива неща. Обаче в Йоанна 6:37 Словото Божие казва така: елате при мен такива, каквито сте, и аз никак няма да я върна. Значи, това е много следен стих. Такива, каквито сте. Сега обаче има и нещо приложение. Никъде Словото Божие не казва: останете такива, каквито сте. Няма такова слово никъде. Той не казва такива, каквито сте. Грешници, умърсени в кръвта, лошени в греховици, но не очиста и не прави нови съзнания. В Евреи 10:17 казва така: и греховете, и беззаконията ви няма да помня за винаги. Сега има два въпроса, които възникват сега. Кое е това, което може да сплоти християните? И кое е това, което може да ги разделя? Това е много интересен въпрос. Сега, има много църкви, но Бог е един. Сега, всички вярващи в Христос, Бог се да бъдем едно. Сега, Бог ни дава уверение, че вярващи в Христос са в една кошара, а той е пастира. Това е истината. И вярващи в Христос са Христово тяло. И наистина, като Христово тяло, ние трябва да знаем кой е главата на това тяло и къде сме ние в това тяло. Ще кажа защо. Има хора, които живеят сами за себе си, не искат да имат работа с църква, не искат да имат работа с никого. Въобще не казват: аз съм си вярващ със себе си, така ще карам. Добре, карай се, не знам, тук ще да караш така. Защото важно е човек да бъде в тялото Христово. Ще кажа защо. Аз сега принимавам как една машина. Всяка част е там, е важна, всяка брънка е там. Така и всеки ден трябва да знае, че част от това тяло и наистина да бъде целено в Божието царство. И Словото Божие казва, че цялото небе се радва, когато една душа се кае. Всеки от нас може да бъде полезен, когато споделя Евангелието на близки, на познати, на роднини, на приятели. Сега вижте, в Йоанна 10 глава Исус говореше за овце и за пастир. Разбира се, тук разбираме, че той е пастира, не сме овцете вярващи. Кошерата е църквата и казва така: моите овце ще гласа ми, и аз ги познавам и те ме следват. Тук става дума, че той ни говори, че Словото Божие, чрез духа, ни го слушаме и го следваме. Това е християнство. Иначе как да станете работа? Иначе може всеки за себе си да си кара така по-своему и да каже: аз си вярвам в Бога. Да, те много хора вярват в Бога. Добре, обаче сега колко да пришла в улицата, всеки вярва в някакъв Бог. Много хора да кажат: там има някой в небето, има нещо горе. Ама това не е вяра. Че има нещо горе. Вярата е да познаем, че този, който е горе, това е Бог. Евреи 11 ще казва така: а без вяра не е възможно да огним на Бога. Който е при Бога, трябва да вярва, че е Бог. И Бог възнаграждава тези, които го търсят. И те после казва така: и аз им давам вечен живот. И те никой няма да загинат. И никой няма да грани от ръката ми. Виж колко голяма увереност. Значи, ако слушаме Господа, ако го следваме, имаме вечен живот. Някой ще казва: как да го разбирам? Това няма как да го разбереш. Просто го вярваш и го приемаш. И после казва така, относно това, което предстои още да стане. После казва така: и други овци имам, които са от тази кошара. Значи има и други хора, които трябва да дойдат в Божието царство. И тях трябва да доведа. И ще чуят гласа ми, ще станат он стал син пастир. Тук е много уникално. Ще чуят гласа ми. Кой ще проповяда? Исус ще проповяда пак. Да няма се долу проповяда. Ще чуят гласа ми чрез нас. Ние сме Христово тяло, ние сме Божии лица. И Бог иска чрез нас хората да чуят благата вест, да могат да го приемат Христос и да влязат в Божието царство. И каза така: чуят гласа ми и ще станат едно стадо с един пастир. Пастир е Христос. Ние сме едно цяло стадо. Това е слава да бъде на Господа. И сега,
В Галатяни 3:27 какво случва, когато повярваме в Господа, вече Бог вече гледа на нас като едно в Него. Каза така, няма вече юдеен, нито грек, нито роб, нито свободен, мога каже, нито българин, нито турчин, няма никакъв такива. Всички, нито мъжки пол, нито женски, защото ние всички сме едно в Христа Исуса. Всички. Какво е което прави да бъдем всички едно в Христа? Вярата в Бога. Истинска вяра в Господа, която наистина води към промени живот, към дела. Ще кажа защо. Важно е наистина вяра, която да води към промени живот. Но после казва, ако вярата, която имаш, не те води към промена, покай се. Приеми Господа и остави миналото. Обърни се към Бога и живее нов живот в Него. Вижте сега, в Римляни 20 глава, Словото Божие каже, че ние сме части на Христово тело. И това е много важно, как при малко. Всеки един поставен в Христово тело с определена цел и служба. И е хубаво наистина всеки да разберем, аджеба за какво съм в църква. Коя е моята роля? Какво мога да правя аз? Искам да кажа, че в Божия царство няма безработни. Там на всеки Бог е промислил нещо. Въпросът е да кажеш, Господи, ето аз съм пред Тебе. Дай ми наистина Твоята воля да бъда. Ще говоря ли, ще показвам милост, ще обичам хората, ще покажа любов ли, ще бъда милостив. Бог винаги ще ме неща, представете ме. Ще ме работа. Значи, понякога хората, като нямат да отидат на борса, търсят работа. Божия царство няма борса. Божия царство има Бог. Отивам, примерно, към Господи, искам да служа. И когато имаш тази да служа на Господа, Бог непременно ще даде служението. И каза така, Римляни 20 глава, 4-5 стих. Защото както има много части в едно тело, а не всички части имат същата служба, така и ние мнозина сме едно тело в Христа, а сме части, всеки от нас един на друг. Разберете, всички сме едно Христово тело. Всички. Няма, че понякога се виждаме така недостойни, не толкова симпатични, това няма никакво значение. В Словото Божие, Бог казва в Римляни 15 глава 7 стих, приемайте се един друг, както Бог ви прие в Христа. Това е, ако Бог търси симпатични, ще отиде в някой да се яви само манекените. Ако търси умни, ще отиде в някой университет, да се яви там най-небище. Бог дори за рибарите, за неграмотите, за хората, които са нищожни. Словото Божие се каза, човешкият син дойде да потърси, да спаси погиналото. Това е истината, разберете ме. Така че не гледайте себе си достойни, напротив, кажете, Господи, искам да бъда част от това движение на тази земя. Искам наистина да се слуша. Аз съм част от това Христово тело, искам да разберем каква е Твоята воля с моя живот. И аз сега кажа, че вижте Словото Божие, Еремия казва така, 20:13. Моите мисли, аз знае мисли, които имам за вас. Мисли за добро, а не за зло, да дам бъдеща надежда. А Исаия 55 казва така, моите помисли, зика че помисли, моите пътища, виждаме, че Бог има помисли, Бог има пътища, но кой се иска? Иска се, ние като Божие деца да кажем, Боже, дай ми мъдрост, аз те разбирам. Обаче, когато кажеш, Боже, дай ми мъдрост, Бог казва Словото Божие, ако някой не стига мъдрост, нека просто Бог ще благодаря. Слава да бъде, Господи. Сега, Словото Божие говори да бъде съвършени в един съвършение. Какво значи съвършение? Има ли съвършен човек? Няма съвършен човек. Но бъдем съвършени в единство чрез любовта. Това е много важно мисля. Сега, да има любов и да се научим да живеем в разбирателство с останалите части в тялото Христово. Без значение, че сме различни. Някой ще каже, да не съм аз не мога да уча всички. Ама не е защо да уча всички. Не се съберем Христовата любов. Като имам Христово тело, уважаеми са, почитаме са. Любовта, това е написано любов, може тя да има грижа, милост, състрадание, доброта. Всичко това съдържа любовта. Това не е само да кажеш любовта в този свят. Обичаш даден човек, създаваш семейство, кажеш, че се обичаме. Това е този свят. Любовта, агапе, това е Божията любов. Безусловната Божия любов. Това е съвсем друго. И наистина Бог с тази любов се обичаме. И не само нас, но и тези, които погиват. Тези, които имат нужда от Господа. И в Първи Йоанна, тя ще даде колко стиха, ще кажа сега, 4 глава. Самия апостол Йоан казва така, Първи Йоанна 4 глава. В това състои любовта, не че ние сме възлюбили Бога, но че Той възлюби нас и прати Сина си, като милосърдие за греховете ни. Възлюбени, понеже така се не възлюбил Бог, Той и ние сме длъжни да се любим един други. Длъжни. Никой не е видял Бога, но ако се любим един други, Бог пребъда в нас, любовта към нас е съвършена. Вижте, това, което наистина хората виждат в нас, те не виждат Бога, но виждат нашето отношение към Тебе, един към друг и към Него. Отношението е трябва да говори наистина това, че има един между нас. Вижте, на първата църква, Диана на апостолите, събираха всеки ден и храма и по къщи. Всеки ден събираха, молиха се заедно, общуваха, постоянстваха и всички хора им се радваха. Що? Защото Господ беше след тях. Така че, ако се бъдеш близко до Бога, търси брата, търси сестрата,
обичай хората до себе си, показва любов. И Словото Божие, вижте, няма празно Словото Божие. Исус казва, Йоан 13 глава, нова заповед ви дам, да се любите един другиго, така както аз се възлюбих. Моделът е Христос, моделът е Бог. И после казва така, по това ще познаят, че сте мои ученици, ако имате любов помежду си. Сега много хора израстват в знание. Това знанието е хубаво, да. Обаче, ако само знаем за Бога и знаем какво да правим, а нищо не правим, закон е такова знание. Ще кажа защо. Първи Коринтияни 8 казва така, знанието възгордява, а любовта назидава. Знанието за любовта назидава. Фарисеите знаеха много за Бога, обаче не познаха Бога. Като апостолите бяха неграмотни науки, но познаха Господа, последваха го и знаете, виждате, тези неграмотни хора какво направиха? Обърнаха света. И така и днес. Бог не гледа интелигентно състояние. Бог търси верни хора. Хора, които са верни, които наистина да вършат Божията воля. И важно това, което Бог иска да види, иска да е променен характер. Характер, разбирате, в Галатяни 5:22 си казва така. А плодът от духа е любов, радост, мир, кротост, благост, извинявайте, верност, милосърдие, сироделно дълготърпение. Това са 9 плодове на духа, които Бог израда в нашия духа си. Стъпка в стъпка, при си били ние, полека-лека, самите ние ставаме други. Как става? От него става. И хората, разбира се, понякога не може да оценяваме това, което става нас, но хората около нас това го виждат. И казват, той, че къвеше, къв става сега. Той съответствие не може да стане. Това го прави само Бог, чрез Божия дух. Слава да бъде Господа. Е такъв Колосяни така. И те, брати, като Божи избрани, святи възлюбени, облечете се милосърдие, благост, смирение, кротост, дълготърпение. Претърпявайте един друг с любов и друг си прощавайте, ако някой има оплакване преди някого. Както и Господ простил вам, така прощавайте и вие. А значи това облечете в любовта, която следва всичко съвършенство. Любовта, отново любовта, значи може ли сега? Сега да говоря още малко, само накратко. Какви са пречките за единство? Пречките, какво пречи? В църквата тръгва за Христос, а идва нещо става. Това, което е като пречка, тук няколко точки съм отделил. Първото е раздорите. Винаги може да има хора, които да мислят лично от останалите. Но искам да кажа, че когато има някой да мисли нещо лично, нека да отворим Словото Божие и да им какъв е отговора. А не всеки да налага своето. Представете си, 10 християни си казват, така и какво става? Става и така карашик. Хората кажат, как сте свярващи бе? Зато има Слово Божие. Словото Божие каза, бъдете единомислени в Христа. Това Слово Божие, то трябва да ни показва пътя, то трябва да обновява ума ни и да ни сочи към изчитава да се съобразява с него. Нашите помисли трябва да се преобразяват. Пътят трябва вече да бъде променен. И сега много вижте Словото Божие казва така. Моля ви, братя, за името на нашия Господ Христос, всички вие да говорите в съгласие и да няма раздори между вас, но да бъдете съвършени, съединени в ум, един ум и една мисъл. Това става именно чрез Божия дух. Да гледаме в една посока. И много важно всичко става така в любов, вижте, в любов. Нищо не може да става за мен любовта, вижте. Самия Петър казва Словото Божие, относно любовта, искам да кажа, това е много важно. Говорим прямо за раздорите. Ако има истинска любов между християните, няма да има раздори. Просто те си се прощават и други и наистина ще вървят напред. И едно самия Петър каза така, преди всичко, имайте, извинете, усърдна любов помежду си, защото любовта покрива множество грехове. Любовта покрива, когато обича даден човек, малките неща, малките остатъци, които стават около него, те не правят това впечатление. И аз съм посъкал тази история, когато два млади момчета се обичат и те отидат насам там, приятели са, и един от момчета отива на гости момичето и те искат да прави кафе, а не умее да прави кафе. Той ще изпие горчува, защото обича момичето, любовта покрива греха, но не може да готи нищо, защото той обича. Сега любовта покрива греховете. Не ги прощава, покрива ги. Когато ти обичаш брата сестрата, тези малки неща, които могат да като различия, те не правят впечатление. И зато и Словото Божие казва да бъдем съвършени в любовта. Относно раздорите, в Притча 18 се казва така. Това е един много важен стих. Защото в последни времена виждаме християни, които са отлъчат от църквите и казват, аз съм прав, кой си не е прав. И тръгват вече едва не бият тъпа, кой е прав, кой е крив. Ма тако няма такова нещо. Когато има проблем, Бог е прав, разберете ме. Словото Божие казва така,
Който се отлъчва от другите, търси само своето желание и се противя всеки здрав разум. Когато имаш нещо към някого и нещо, имаш някаква друга мисъл, нещо, сподели с брата, с пастора, с сестрата, помолете се, вижте какво е Словото Божие. В Словото Божие дава отговор на всеки един проблем. Няма такъв проблем, който е голям в Словото Божие. И вместо да се блъска главата, да излизаш от църквата, да търсиш друго, търси брата, търси пастора, че Словото Божие, наистина Словото Божие казва, че ще даде мъдрост от всякъде, за всичко необходимо. А сега, когато видим, че някой съзнателно създава конфликти, създава проблеми, разцепление, какво трябва да правим си? Словото Божие ни предупреждава. Ще има такива моменти. Сега вижте какво сега Словото Божие. Ако видим, примерно, някой брат тук там шука, прави разцепление, какво правим така? Вижте, Словото Божие така. И моля ви се, братя, да забележите тия, които причиняват раздори, съблазни, противно на учението, което сме научили, и отстранявайте от тях. И каза така, защото такива човеци не слушат нашия Господ Христос, а своите си охоти и с благи ласкави думи предлагат сърцата на прослушащите. Когато седи в някой да се върши неща, които са недобри, с цел да разбива, просто отвлечете от него. Сега, другото, което е, още точно ще му кажем, другото, което пречи в тялото, защото това е гордостта, азът. Понякога хората, придобивайки малко повече знания така от останалите, това започват да издигат своят авторитет в своите очи. Виждат се по-духовни, по-знаещи, по-молещи, едва не, нали, така, гледат от високо на другите. Обаче Словото Божие казва така. Апостол Павел предупреждава, защото че дадената им благодат, казвам всеки измежду вас, който е поведен да не мисли за себе си по-високо, отколкото трябва да мисли, но да се раздават така, защото да мисли скромно, според делата на вярата, които Бог е на всеки разпределил. Така че Бог е дал някого нещо, но е дал друго, нещо друго. Бог е дал да бъдем едно Христово тяло. Вижте, помните апостолите, така бяха заедно. Когато Исус им каза, аз заминавам сега, там ще бъда спънат на къщ, ще умре, ще възкръсна. Те почват да се рушкат. Кой ще бъде пръв между нас? Кой ще бъде пръв? И тогава, като седнаха в черта крайога, и си ми казва, какво се припирахте, бе? Мълчаха те гузни. Той каза, който иска да бъде пръв между вас, ще бъде от всички последен, и всички слуга и служител. Това е християнството. Християнството е да бъдеш на останалите. Християнството е да служиш на останалите. Има голяма разлика. Не на тях, а да служиш наравно с тях. Да бъдеш служител, слуга. И тук Словото Божие казва, бъдете недомислени един към друг. Не давайте ума си на високи неща, но предавайте се на скромни неща. Не считайте себе си за мъдри. Така че вижте, ако Бог е дал някаква служба, някаква дарба, той не му е дал просто да господарува, а той да служи, да слугува. Разберете ме, това е много важно да разберем. Сега, в Коринтяни, 1 Коринтяни 10.12 казва така. 1 Коринтяни 10.12. Това е едно предупреждение, разбира се. И наистина това е Словото Божие именно към църкви, към християни. Казва така, защото който мисли, че стои, нека внимава да не падне. Интересна работа. Защо? Човекът почне да стане азът да се дига, възгордява се. А в Словото Божие, бе така каже, горделивите, Псалом 5.5, горделивите не ще устоят пред погледа ми. Помните какво стана с дявола? Беше там в небето, всякъде е гордостта. Така че трябва да внимаваме в тези неща. И другото, което е важно, третото, значи, първото беше, раздорите, второто беше гордостта, третото е лицеприятието. Какво значи лицеприятие? Да гледаме на лице на хората. Значи има хора, които съркат с златовръзки, приятели мъжки имат, но има хора, които са по-скромнички, по-скромно облечени, не толкова лицеприятели, ако мога да кажа, ако голям мъж имат. Обаче, Бог обича и единия, обича и другия. Не трябва да гледаме този, който е по-добър, по-богат, елатка сега ти тук мене. А то в фукарията е там си някъде, ако можеш. Това е пред Бога лицеприятие. Да внимаваме тези неща. Това е нещо, което развея хората. Знаете, ще кажа един случай. В една църква един пастор умира, заминал. И пратили от някой друг пастор. Те не го познавали. И той отива там, събрали са. Един от дяконите казал, днес ще е нов пастир, ама аз не го познавам. И минало хвалението и му казал името. Обаче този новия пастир дошъл и сел на първи ред. И там някой казал, братка, тук не е, там по-назад, тук не е за тебе. Той сел по-назад, отшел назад. След малко, този, който бил събран, казал, нека или кой казал името на новия пастир, нека Зори. И той изследва отпреди. Вече обикновено. И той каза, знаете какво казал той? Вижте, братя,
Аз искам да дойдох сема тук, някой така от пътя сема най-отзад, седам там назад. После отида до един брат, исках 1 лев за хляб, няма да хляб. Той каза, идиш, пускай някой друг. Обикаха цяла църква, никой не помогна каза. Днеска е това. Друго няма да проповядвам каза човека. Разберете ме, вижте, християнство не е само думи, не е само да ходим на църква. Християнство е да бъдем милостиви, състрадателни, да показваме любов. Любовта, това е действието, разберете ме. И вижте, тук Словото Божие казва така. Братя мои, ако влезе синагогата, човек стане пръстен. Хубави дрехи. И влезе черемах с оплескани дрехи. Вземе двама от храма. Погледне се да почет към оне, който е хубави дрехи и каже, ти си не тука, а вие каже си не подножите ме. Не правите ли каза, различени ставите съди. Слушайте ли, безния братя, не избрали Бог онези, които са черемаси, светски неща, богата сфера и наследството царство, което е обещал на тези, които го любят. За Бог не е важно богатството, за Бог е сърцето и верността. Така че нека Бог да благослови тези неща. Сега, вижте в Коринтяни, 1 глава, 26-27 стих, каза какви хора избра Бог. Помните апостолите, от тях повечето бяха рибари, неграмотни хора, ама че хора, които бяха отрудени пръстите там в океан, в край, нали си работили цял вечер. И той отиде и каза, остави всичко страни след мен, те трябва след Господа. И тук каза Словото Божие така, понеже, братя, вижте какви се ви признаете. Между вас няма мнозина мъдри, пред човеци нито мнозина силни, нито мнозина благородни. Но Бог е за глупите неща на света, за да поставим мъдрите. Същия за Бог немощни неща на света, за да поставим силните, още долните и пресените. Бог наистина обича всички хора и желая наистина това, да наистина хората да приемат такива, които са, и той е наистина този, който да свърши промяната в нашия живот. И когато има лицеприятие, следствието е разцепление, разберете ме. Когато има гордост, когато има лицеприятие, когато има наистина, когато хората не се приемат един други. Не казвам, аз обичам този не обичам. Чакай. В църквата, когато обичам при всичко Бога, трябва с Бога да обичаме и всички останали. А още повече да обичаме и хората, този свят, които познават Бога. Защото Словото Божие казва, че първото ще не познаят. Много път се усеща в този свят, хора, които не ги познавам, нямам така сега, са имали нужда от някаква помощ. И винаги с Божията помощ съм опитал да я помагам. И вижда след това как да почитат, как да уважават и как вече детството около тебе. Целта не е за мене, целта е да им покаже Христос. Христос няма да го видите в плът, ще го чрез нашите дела, чрез нашите отношения. И това е много важно, да църквата да ходи в любов. А въобще една църква може да се много здание. Ако няма любов, апостол Павел Коринтяни каза така, помните за любовта, 13 глава. Ако имаш вяра, то не да превестваш. Ако любов нямаш, си като кимаш да дрънчиш. Може да имаш дарби, може да всички дарби, може да пророкуваш, да тълкуваш, да изцеляваш. Ако нямаш любов, нищо не си. Така че е важно наистина да растем в любов. И важното е, искам да кажа, събранието да ходим в единство. Единство, вижте, ще дам два примера от Словото Божие, относно единството. Всички си учи да влезе в Ханко брат, когато вика при себе си петте сина. И той ми искал да ги научи да ходят в единство. Взема една пръчка и я чупил пред тях. И каза така, ако вие по един ходите, така ще бъдете. Всеки ще отчупи. Но ако се заедно, 5 човека, мъчи не става. Това е един пример за наистина, че когато ние ходим в Христос, когато сме единни, наистина Бог ще даде да побеждаваме с Него. Нека Бог да благослови и ние наистина нека да осъзнаем, че единство с Бога, единство с християни, това са важни неща. И в основата всичко стои именно любовта. Нека Бог да благослови. Амин. Гари, нека се помолим сега. Свети небесен Татко, ето пред Тебе сте Боже в този час. Благодарен си Боже днес, чудесен прекъснете. Това слово, което е към нас. Сега Те моля Татко в този час. Нека това слово да остане в нас сърцата ни, Господи Боже. Нека чрез духът Ти, Господи Боже, наистина това, което е наистина запред нас, Господи Боже. Да остане сърцата да ходим в единство, Господи Боже.